Здравейте и от мен. Вече съм си вкъщи. Това съм си била вкъщи по пижама. Имам фланелка, но тя е много такава дебела. И аз не мога да спася пак с нея. Искам да кажа, че това видео ще бъде кратко. Аз бях снимала, когато бяхме отишли на почивката и още какво ли не. И почнах да обработвам и накрая нищо не се оказа и не пожела. И заради това аз просто нямаше какво да правя. Този пантон и една блуза, още същия цвет, ми е подарък от Кака Гери. Имам още подаръци от бата Дани, от бата Наско. Вие другия подарък го знаете от брат ми. Като цяло. И това е. Аз съм си сама. Обаче ще ме извините, защото трябва за малко да стана, за да снима това за телевизора и да намаля. Между другото се извинявам, че съм толкова разсеяна, но вчера получих един прекрасен подарък от внучката на Леля Вяра и другата и забравих името, как се казваше. Това е календар. Има само до 25 дена. Аз отворих няколко. Няма, например, до 31. За това ще го отворим, например, по редици, по ден, например, на 16-8 ние отваряме ден, който не е отворен. Това е цялата история, поред. Ще караме и така, всеки път ще правим така. И сега, леглото между другото не е оправено, не забелязвайте, защото аз дори не съм се решила, защото аз станах, хапнах и почистих малко там в кухнята и сега само остана да оправя едно легло. Но се сетих да направя това видео, макар и кратко, да кажа и така нататък. Сега ще отворя, обаче трябва и вие да виждате и мисля да ви обърна камерата, обаче ако ви обърнах, аз трябва май да го съединя, но ако не стане това видео, ще направя някакво друго видео, защото не знам дали ще стане заедно с обработването и дали ще се изпрати, но сега ще обърна камерата и ще се пробвам. Стане обработването, но ако стане, между другото, това е Моника. Пусна съм си на телевизора, защото ми се зарежда телефона тук. Така, отваряме ден 4, като за 28. Не ме забелязвайте просто. Хоп, някаква бомбонка. Един момент само да я взема някакси. Хоп, тя дори падна. Така. Ето. Цветенце. Не знам дали много добре ме виждате, но ето така, как си иде. Ще видим дали ще стане поне цялото видео и ще пробваме бомбонка. Става. Не съм много гадни, но все пак става нещо. И като цяло. И това беше всичко от мен. Както казах, че ще бъде кратко видеото. Да, някой друг ден ще ви взема ден с мен. Но не съм го отмислила и ще видим кога ще бъде. Така че, не знам и аз до кога, но ви казвам чао, но всъщност преди да ви кажа чао, коментирайте с ето това емоджи, ако сте гледали до тук. Обичам ви, чао!